Запис! Здравейте хора! Аз съм Ben1412 и днес ще играем в Fireplay, както винаги. Така, и сега да им напишем, че снимам. Чики Warp Jump. Така, Warp Jump. Да, ето вижте, вече един дойде. Това как се казва? Марти 90. ОМГ. Ще ми пише ОМГ. Ето виждате. Сега дойде някакъв си фреско. Да го напишем, да. Секс някакъв. Така, и отиваме на Warp Bar. Warp Bar. Те. Всички Warp Bar. Снимам. Да. Ето, виждате. Тук. Ето, виждате, вече се натрупа. Пълно е да е 4 за 19 човека би трябвало да дойдат някакви. И добре. Отиваме на евента, ще правя евент. Евент. Ето, да се напълни, да изчакаме. И който е дошъл и ми е повярвал, ще спечели 9. И нека да почваме. Нека, ето вижте, да почва се. Почва се. Уиха! Даймънд! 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 Сега ще вместим лъпчета. Так. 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 Това малко експи да хвърлим. Да, извинявайте, че ми е такъв гласа, но е много късно вечер към чак сега ще казвам. Сега е 2:30. Нямах много време да снимам. Това сега реших да снимам 9. Сега ще ми дам някакива идиотщини. Так, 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 да ще метнем малко мечове. Нека да метнем един тук. Един тук. Един тук. Тук. Так, тук не такива. Так, сега тук да го дадем вода на потенци. Так. Така,
Аз съм геймод. Ще ми дадат всякото ми сборше. Да, може, но сега има Добре. Тя иска да я направя нещо, ще я направя и ще я го дам после. Так, сега тук да дадем един меч. Тук ще да дам един меч. Так, тук ще да дадем един меч. Сега нека да мятам, да имам блокс. На 8. 8. И сега да метаме малко даймонд блокчета, даймонд блокчета. Даймонд блокчета. Даймонд блокчета. Да, този път евентът е кратък. Няма да ви показвам как я правя реса на това момиче. Да. Так, да дам това нещо. Ще не ви трябва. Дай да ви дам един блок. Так, да ви дам меч. Една захване. Една сливост. Такова да се върнем, ще го правя на клипа, защото после няма. Так, нак, те и топ евент. Продължи. Да, менеджерите. Къде бе? Да? Да? Добре, слушалките действат. Добре, деча. Колкото нашите нечано да е брал. Така, Касия много ти е голям реса, съжалявам, не мога да го направя. И така. Лап, ПВП, отиваме. Так. И мисля това да е за клипа.